Здравейте, аз съм разказвач на истории, както стана ясно от моето представяне. Опитвам да разказвам истории с филми, с романчета, с разкази. По всякакъв начин имам така немалък опит в разказването на истории. Имам късмета тези истории да се превърнали, разказването на истории да се превърна в моя професия. Обичам, когато историите предават емоции, когато хората се вълнуват на тях, но днес няма да ви разказвам история, ще ви разкажа за историите и защо смятам, че те са важни в нашия живот. Не само за разказвачи като мен, но и за хора, които слушат, които гледат, които следят история. Да започнем от там с въпроса, защо изобщо са ни необходими историите. Защо не караме по същество? Много по-просто би било, имаме някаква дейност да извършим, и няма нужда да обличаме в прекалено много думи. Подай ми клещите на. Къде? Преката на там. Служението сме? Не. Много е просто. Няма нужда от всички тези осложнения. Някога преди хилядолетия първобитните овци не са имали нужда от истории. Имали са нужда само да хранат бизона, да го трепат и да го изядат. И така е вървяло. До един момент, в който когато всички от племето са се върнали с пляшката си, прибрал се последния също със своята пляшка и неясно защо, може би дори за самия него, започна да разказва как е убил този бизон. Разбира се, тази история била крайно преувеличена, да бъдете сигурни. Той е включен лъв, който също се опитва да изяде бизона. Бизона е бил три пъти по-голям в разказа, няма значение, ще го вижда, че е малък. И този човек всъщност бил първият разказвач. Неговата съдба по този начин се преобърнала. Този човек от другия ден нататък е бил със сигурност най-популярен човек в племето. Смятали се го за най-смелия, без изобщо да е бил най-смелия. И така се родили, така са започнали историите. От тогава до сега хората разказват истории непрестанно. Милиони са тези истории. Милиони са тези истории. Е странно как изобщо човешкият мозък се оправя в тях. Има ли в тях нещо, което ни помага да не погодем, слушайки и гледайки тези милиони истории, четем книги, гледаме филми, защо не се объркваме? Оказва се, че историите имат дълбоко в себе си кодирани няколко основни теми, няколко основни структурни елемента и тяхното разкриване започва, или по-точно от началото, това, което води към тяхното разкриване на тези структури, започва през 65-та година, когато един млад студент по антропология в Чикагския университет отива при своята професора и казва, ще пише тема, която ще разкрие, че пепеляшка и всички подобни приказки имат подобна дълбинна структура. Естествено, професорите му се изсмяли, казва му, разкарай се, тук ти си смешен. Намисли си сериозна тема, не обича антропология тук. Студентът се отказа, намисли си друга тема, но години по-късно написал няколко романа, сред които Кланица номер 5, Закуска за шампион, Пътъчка Люка. Това бил Кърт Вонегът и когато вече написал тези романи, изведнъж хората почнали да го слушат. И този се върнал на старата тема. Казва си, ето сега ще ви обясна това, което тогава не се тема на чуете. Между време при минали години той бил натрупал доста голям опит в разказването и в възприемането на истории и той стига до едни 8 модела, които се крият в абсолютно всички истории, които ние си разказваме един на друг. Ще се опитам да ви ги илюстрирам, не защото ви уча как да пишем истории, а защото мисля, че тези структури, разпознаването на тези структури, е всъщност много полезно за всеки един от нас. Първата структура, това е главният герой, се нарича човек попада в дупка. Това е най-класическата история. Живее се чудесно, големи проблеми, още по-хубаво на финала всичко става. Същи този човек в следващата структура, но се случва следното. Положението е зле, става още по-зле, и още по-зле, и още по-зле, и още по-зле. И от лошо към по-лошо върви. Звучи ужасно, не? Обаче всъщност това е структурата на всяка една комедия, която гледате и на която се заливате от смях. Значи ако се случи на вас е тъпо, ако се случи на героя. Следващата структура е какво всъщност се случва, се нарича тя. Тя е изградена по толкова сложен драматургичен начин. Пример е с Шекспир, Хамлет, с, да речем, един филм на Тарковски, Сталкер. Това са
толкова сложни действия на, и взаимодействия на героя, че не се разбира какво се случва или това, което се случва е добре или не е добре за главния герой. Следва една история, която всички обичат. Момче среща момиче. Момичето си. Историята започва както я вижда, тръгва към нея, но тук започват огромните проблеми, които им пречат да бъдат един с друг. Целият филм, цялата книга, целият роман е за това, но накрая имаме хепи енд. И последните три модела истории са всъщност моделите, на които са базирани всички митологии, всички религии на света. Най-простата, племенната, там явно хората най-добре се разбират, нямат толкова големи проблеми, е живеят се чудесно, идва Господ, дава им блага, дава им идеи как да живеят добре и те живеят добре. Звучи чудесно. Идва обаче Стария Завет, където почват проблемите. Живеят се чудесно, идва Бог, дава им блага, те не им увират главите и правят глупости, Бог ги съсипва. В Новия Завет мъничка надежда. Същия проблем, даде ви Бог всичко, какво не разбрахте? Идва Бог, удри ги по главите, съсипва ви и накрая праща сина си да прави нещата. И това са всички тези модели, всъщност, в които се крият във всички, абсолютно всички истории. Много интересно да го наблюдавате. Надявам се да съм посявал в главата ви така един стремеж тук нататък да ги виждате във всяка една история или филм, който гледате. Но ще кажете за какво ви ги казвате неща. Вие няма да пишете. Не съм сигурен, че много от вас имат съвсем други професии, съвсем други неща да занимават. Аз обаче смятам, че също така професиите имат своята собствена история, всяка една от тях. Ако започнем да речем с най-отдумваната професия на политиците, знаете, партиите не продават политики, те продават истории. Те продават филми, романи, те продават история за великата, от миналата величина на държавата или за това как е сега запредува следващото величина на държавата. Доктор, да рече, отивате на доктор, влизате, казвате, боли ме ръката. Той не ви казва на. Той казва, аха, тя боли, защото това, сега се случи това, ще се случи трето, четвърто и пето, ще ви дам едно мазил и ще има хепи енд. Ето ви една история от доктор. Ако той каже само, щупена ви ръката, това е някакъв прокурор, това не е. Но като казвам на прокурор, прокурорите също разказвам. Че един прокурор може да разкаже невероятна история, която има малко общо с истината, в стремежа си да натика някой за трешетките, а може и да бъде стимулиран да разкаже много лошо една история, за някой да не влезе за трешетките. Ето има и такъв вариант. Но историите са полезни не само ако ги разглеждаме в рамките на нашата професия. В крайна сметка, живота на всеки един от нас е една история с начало, среда и край. Накрая, знаете, че Леон Гео Гирване. Съжалявам, че съм ви казвам неприятна новина, но това е. Но да не се много втренчаме в тази голямата история, тя за всеки ще дойде финал, но живота е част от един малки филм. Нека върху тя да се концентрираме. В едната история имаме историята на съзряването. Човек пада в дупка, сетете се на 15, падате в дупка, не знаете как да излезете, изобщо някой ще ми хареса ли някой в този живот, какво стана, беше толкова добре на петелушката. И по някакъв начин болшинството издрапват на 20 годишната си възраст. После идва, може би, историята на това как едно момче среща на момиче. Може би идва историята какво се случва, когато цял живот съм сигурен, че продължава за много. Така че, когато погледнете всички тези истории, надявам се, виждате колко те могат да бъдат полезни. И това, което бих искал да споделя с вас, е нещо, което аз правя. Винаги, когато разсъждавам за това как постъпвам в моя живот, какво е правилно и какво не, аз си казвам, в този филм, независимо дали е големия, мой филм е Хилманичкия, който живее днес от сутринта до вечерта, какво би направил главния герой?
Защото знаете, главните герои са винаги по-решителни от нас, по-ентусиазирани, по-силни, по-смели. Така че, нека да се сравняваме с главните герои, защото да бъдеш второстепенен герой в собствения си живот и то лоши второстепенен герой не е много готина идея. Така че, слушайте историите, те са, тъй като пълни с религии, философии, сложни системи, които уж ни учат как да живеем, а всъщност това е измислено. Всички тези истории, които ние си разказваме, са начина ние да се обучим взаимно, как да бъдем щастливи, как да бъдем по-смели, как да бъдем главните герои и как да живеем по-добре помежду си и със себе си. Благодаря.